На 5, 6, 7 и 8 юли град Сандански бе домакин на второто издание на Балканско веселие 2018. Алеята на дипломата събра всички меломани и почитатели на едни от най-големите и обичани звезди, сред които рок-група Сигнал, сръбската легенда Драган Коич Кеба, човека глас Тони Стораро и магнетичната Андрея. Четиридневният фестивал на музиката, мезето и питието обедини за пореден път всички жители на град Сандански, както с богата и разнообразна музикална програма, така и с вкусна скара, пенлива бира и атракциони както за малки, така и за големи. Здравейте, Сандански! Само един човек чувам до сега. Здравейте, скъпи приятели на музиката, мезето и питието. Аз съм Гергана Петрова и съм щастлива да поставя началото на първата вечер от второто издание на Балканско веселие град Сандански. След малко започва и официалното откриване на събитието, а до тогава тук при нас за градуса на доброто настроение ще се погрижат част от най-колоритните и талантливи представители на самодейни и професионални състави от Сандански региона. Здравейте, гости на град Сандански! Вече е очарователната и талантлива Деня Пенчева. Здравей! Здравей! Благодаря за представянето. Как се чувстваш? Добре, освен че е много горещо, се чувствам много добре, като една булка съм. За пръв път ли си в град Сандански? Разкажи ни. О, не, за много пъти вече съм в Сандански, покрай Бирин Фолк, участия. Това е един мой много любим град Сандански. Какво мислиш за жителите тук? Много са естествени, много са топли, много готини са. Аз имам доста познати и приятели в Сандански. Искаш ли да пожелаеш нещо на феновете на FanTV? Да, разбира се. Желая ви да сте живи и здрави, да сте много щастливи, да се радвате на хубави емоции и хубава музика. Моля да посрещнем Клавдия! Thank you.
Клавдия, както виждате, изглежда страхотно, както винаги. Здравей! Здравейте на всички зрители! Готови сме за балканско веселие тази година. И ти е за пръв път да се качиш на сцената в Сандански, само че по друг повод. Да, явно този град ме привлича по някакъв начин, затова съм много благодарна отново на Ненчо и Виктор Касъмови за поканата да се повеселиме заедно тук. Взети впечатленията за жителите тук на град Сандански? Много топли хора, каквото и е времето днес. За моя радост спря да вали. Господи, елате в Сандански, тук има слънце. Така е, пожелай нещо на зрителите и феновете на FanTV. Пожелавам ви едно невероятно лято, още малко остана от него. Забавлявайте се на Макс и бъдете здрави! Добре вечер! Добре вечер!
Сигнал ни повинява да бъдат сами. Отново ви благодарим
за топлия прием до вашите аплодисменти. Ще ви жадуваме! Драги зрители, до нас вече и Данчо Караджов, току-що слезна от сцената. Здравейте! Здравейте! Как се чувствате? Прекрасно! Толкова много ви обичат феновете, вие го забелязахте и всички пяха с вас всяка една песен. Точно така е. И не само тук, а в цяла България, в цял свят, където има българи, нашите концерти минават по този начин. Разбира се, гордееме се, тъй като с навършването на тези 40 години явно хората, които ни обичат, имат за какво, а пък и ние непрестанно вярваме в тях, в тяхната любов. Така че химията е абсолютно 100% между публика и сигнал. А сега забелязах малки деца, но може би около 6-7 години, които знаеха песните и ги пяха заедно с вас. Това как ви кара да се чувствате? Трансформацията на публиката в България не е характерна, много е трудно, но при сигнал няма такъв проблем. Гордееме се, разбира се, защото едни такива малки дечица, те са явно внуци или правнуци на нашите първи фенове. Така че това ни кара да се гордееме невероятно като артисти с толкова дълга музикална кариера. А като споменахте дълга музикална кариера, как успяхте да съхраните това разбирателство и приятелство помежду си в групата? Ами много отдавна разбрахме, че всъщност не трябва да ползваме българските качества, завист и така нататък, злоба и подобни такива качества в българина по принцип. И затова всеки успех, който от самото начало до ден днешен ни спохожда, е плод на нашето приятелство. Разбира се, правили сме съответните компромиси, както в едно семейство с по-дълга връзка, но компромиси, които в никакъв случай не са били нещо много тежко, за да не го преживяваме всичките четирима в сигнал. Така че радостта ни е огромна за това, което успяваме да постигнем на нашите концерти. А какъв съвет ще дадете за всички нови млади изпълнители? Ами, аз съм малко краен, така че не знам дали да коментирам този въпрос, но все пак да остават самочувствието на страна, да остават желанието да спечелят веднага много пари, защото това нещо няма да ги докара до никъде. Аз съм на 50-55 години на сцена и едва сега разбирам, че с сигнал и с предишната ми група нещо съм постигнал и все още не мога да повярвам, че това е истина. Така че, какво да дам? Много трудолюбие трябва. Много трудолюбие и много работа и много вяра в това, което правят. Трудът и вярата, значи са ключът към успеха, така да го разбирам. Абсолютно е така. Това е наистина. А някакво пожелание, което да отправите към феновете? Ами, преди всичко, живот и здраве. Отново доказахме тази вечер, че любовта ни е взаимна и им пожелавам все така да бъдат, как да кажа, на твърда позиция по отношение на сигнал.